Здравейте, приятели! В това видео ви показвам как си правим натурална паста за зъби вкъщи. Това е друг вариант от първия, който ви показах. Съставките, ето виждате ги, зеолит, който го стриваме на прах в хаванче. Може всичките съставки си ги прочете онлайн. Хума, активен въглен, черна глина, сода, кокосово масло и етерични масла. Черната глина сме я купили от Бериозка, ако имате такъв магазин наблизо, но просто е глина с активен въглен прибавен към нея. Може да използвате глина бентонит, каквото намерите там за добре и каквото имате под ръка, естествено. Всички съставки са заменими, така да се каже, с други. Не е нужно пък и всички да имате, просто това е какво направихме този път. Важно е да има сода, важно е да има бентонит, глина и вече другите неща с хума също. Активния въглен избелва зъбите, содата също. Етеричните масла са от лимон, мента и маслото на крадците от Young Living, което си поръчах. Наистина е много добро, тъй като то съдържа карамфил, лимонова обвивка, розмарин и още там нещо, като имаме в предвид, че карамфил и розмарин са противовъзпалителни, противопаразитни. Знаеме, че в устната кухина се живеят видовете стрептококи, които причиняват ринити, синузити и така нататък. Така че е хубаво тези етерични масла да са вътре в самата смес, за да изчистват гадостите. Кокосовото масло антисептично, с него де-факто се забърква цялата прах да стане като паста. Както казах, да, антисептично, предотвратява зъбния камък, като ако имате наслоен зъбен камък, той също се стече на времето до 6 седмици ще падне и ще изчезне. Също е хубаво конец за зъби да използвате и заедно с тази паста за зъби. И това е цялата работа. Нищо, кой знае какво. Ето ги етеричните масла. Лимончето. От лимона сложих 10 капки. От ментата сложих 8 капки. И от това на крадците, което е от плюс маслата за вътрешна употреба, сложих 4 капки. Това тук на ръба на кутията бяха 5 лева на цяло, ма както и да е. Ето, шефа вече се мие с пастата и е доволен. Супер се получава, пробвайте и напишете вашите отзиви. Чао!